Една невероятна песен от жената глас Таня Маринова. Поздрав за най-щастливите родители от най-гордия дядо Юри. Поздравява малкия принц Юри младши. Цялото семейство, всички родини и гости, на здраве на всички. Мое малко слънчево дете, ти ми дадеш щастие и сила. Всеки ден и всяка нощ с те и се моля Бог да те закриля. Сине, сине, ти си ангел мой, сине Юри, Бог ли те изпрати? Да топли сине майчино сърце, да те обичам и да ти се радвам. Сине, сине, ти си ангел мой, сине, сине, Бог ли те изпрати? Да топли сине бащино сърце, да те обичам и да ти се радвам. За принц Юри младши, специално за най-щастливите родители от най-щастливия дядо. Мое малко слънчево дете, ти ми дадеш щастие и сила. Всеки ден и всяка нощ с те и се моля Бог да те закриля. Сине, сине, ти си ангел мой, сине, сине, Бог ли те изпрати? Да топли сине майчино сърце, да те обичам и да ти се радвам. Сине, сине, ти си ангел мой, сине, сине, Бог ли те изпрати? Да топли сине бащино сърце, да те обичам и да ти се радвам. Айде на здраве на всички! Поздравите са от най-щастливите родители за всички гости, които са уважили тяхното слънчице, малкия Юри младши. Сине, сине, ти си ангел мой, сине, сине, Бог ли те изпрати? Да топли сине майчино сърце, да те обичам и да ти се радвам. Сине, сине, ти си ангел мой, сине, сине, Бог ли те изпрати? Да топли сине бащино
да те обичам и да ти се